Здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което днес съм ви подготвил три кратки страшни клипчета, които ще гледаме. Първото се казва Diet, диета. Ще видим, явно някой е на диета или се опитва да спазва диета. Второто е Devil's Door, вратата на дявола. И третото се казва The Fifth Floor, или така преведено петия етаж. Надявам се филмчетата да ви харесват. Ако е така, искате още подобни видеа, оставете много харесване, абонирайте се, станете Haribo и ударете камбаната и пращайте нотификация всеки път, като качвам видеа. Има изцяло нов мърч, добавен в Sunday Habit. Може да се вземете от него от линка в описанието или долу в коментарите. Ето ги и чашите, които са на Minecraft. Harry and Mishi, тук съм аз и Mishi. Крипърче, Хари и Миши, и старчица и пчелички. И също има мръч за училище, от който ако се вземете, участвате в томбола за 99 лева ваучер в сайта на Sunday Habit, така че лимитирани са продуктите, така че да се възползвате от това. Но нека сега да започнем с филмчетата, като първото е Diet, диетата. В описанието пише: внимавайте какво ядете. 5 минути и 10 секунди, готов ли съм, за да го видим какво ще е това? Най-вероятно... Да, добре, това беше доста... рандом да почнем така изведнъж. Така. Морковче. Къде е морковчета? Да, това е доста яростно кълцане на моркови, ако трябва да съм честен. Защо? Внимай, брат. Все едно мрази... Защо е такова яростно кълцане? Какво му е направил този морков? Брат, това е храна. Добре, слагал билките в мивката там, защото нали в Америка има мивката. Точно е това. Което е отвратително. Вътре с нощите и го кълцат всичкото. Един... Не го взимай. Имам коса на фасата. О, мага, това от Миши. Гадоря. Не, това е кошмар. Брат, остави квато и да е храна паднал в това нещо, отвътре са някакви устерета, копия, щитове. Ако се пусни ръката ти е кайма. Той много иска тос морков. А, добре, на... Bone Soldier. Интересна тенска. Добре, един морков падна там от страните, той го изгуби, някъде тук трябва да е. Да, оп! За малко? Кликай върши, пич. Това ето. Кво с... Добре, той се взема душче. Аз ще си пия чашката. Че, защо? А, той ги яде докато се къпе. Ма тос не е обелен, не е нарязан, не е нищо, и даже повече не са обелени. И се остава да ги няма морковите. Добре. Хм. 9.54, бре, доста рано се лягат. Сега аз... човек, който винаги е изборен, се лягам към 2. Загубил 100 паунда. Ако случва нещо се отчува отвън, сега някой в градината му. Или двора по там, каквото си има, дявол. Между другото има нова къща. Сон наистина е къща. Поне спалната е много хубаво направена. Брат, усещам как устарявам, защото такива неща ме радват. Нали забелязвам някакви странни... Брат, омага, това е супер якото. Дали, нещо пропускам ли аз? Не мога разбера. Защо отваряш? Просто го... А, той не е затворил, разбирам. Не ми няма става течение, няма да влиза въздух. Добре, никаква идея си нямам какво трябва да очаквам. 10 часа и 8 минути. Ехе, минали са колко? 12 минути някъде. Все още не си е изял морковите. Аре, ва, 3-4 моркови са това. Задави са, еми заради това не си яде, като си легнал.
Чай като се задави човек и като няма никого клонил, какво трябва да направи да... Не, да легнем? Не знам дали да легнем. Всякакво, що ти на диета? Really? What? Каквото и чайто я... Моркови само си ял там. Какво каза? Той даже има котка, вижте, тук в последните кадри се показва тя. Но това, което трябва да разберем, е, не режете, нали, това, което трябва да ядете с някаква ярост. Боже, съм хладко. Гад моркови. Решете ги бавно, спокойно, защото да не се задайте, защото най-вероятно има по някакво голямо парче. Дете му е го сдъвче, дете е като ръката ми, ето и морков. Това, че е на диета, не е някакъв минус, но забавно филмче повечето беше. Единственият страшен момент беше към края, където се показа тази жена, което не го разбрах, какво трябва да е това. Но нека отиваме към второто, което е Devil's Door, вратата на дявола. И това, което пише в описанието е, опитайте това във вашия дом, предизвиквам ви. Ами нека видим, дали ще трябва да го пробваме. О, това да е нещо като също огледало да се прави там, нали. Bloody Mary, кървата Mary, там какви ги бяха другите. Jumping in the shower, doors open if you get here before I'm done. Добре, отива се къпи, вратата отвърна, ако дойде преди той да е готов. И тя се чуи какво? What? Какво? I'm not coming over tonight. Няма да идвам при тебе тази вечер. What do you mean? Какво искаш да кажеш? We just talked on the phone. Така му говорих на телефона. Но явно не са говорили. Не, не сме. Ха-ха. Пранкт. Не. I'm really not. Наистина не се бъзикам, тъй казвам. Who did I talk to them? Към, нали, с кой говорех тогава? Не е било мен. It was your voice on the phone. Беше твоя глас на телефона. You ask if you could come over to me. Попита дали мое дойш тази вечер. Вкъщи. I haven't spoken to you since yesterday. Не съм говорил с теб от вчера. Someone's here. Някой е тук. Но кой? I just heard the screen door open. Отчух тая там стъклената врата се отваря. What? Какво? Ху, кой? Ами не знае, той каза, някой е тук. Стоп месен, който ми спира да се бъзикаш с мен. I'm not. Не се бъзикам. Shit, they just knocked. Те почукаха. Омага. Какво почукаха? Да дори съм мог. Вратата е отключена. Ма той още не е в банята. Where are you? Къде си? Брат, в неговата къща е. Къде да е? Gavin Brackets. Това е някакъв негин приятел, явно. Че, това може да е... Да, ти към гласова почта. Това може да е... А, омага, чеква. А той сега ти звън, да тя сега ти звън, защо? И това... Брат, бях пранкнат отново. През цялото време това е било кучето му. Тинк. И абсолютно всеки, you're the worst. Ти си най, нали? Лошия, гадния, противния, отвратителния. Total studs. Не знам какво начало това. What you doing? Нали, че те означава, нали, какво правиш? Eyebrow maintenance. А, да, прави свежите там, аз това бях, че нали, в началото прави жената. Want to play a game? Искаш да поиграме една игричка? Как? Игричка. Блъта. Брат, как го познах още в началото на видеото? Bloody Mary. Скучно, нищо не се случва.
Oh, you want something real? How about Deus Door? Искаш нещо реално, какво ще кажеш за вратата на дявола? Въпросителни. Симулата бъде мери бъде слона, ще ми варят са демоните. Подобно на бъде мери, обаче това поканва демон в стаята ти. Дародор нерорен нок твайс. Саунд съдъм. Нарисуя врата на прозорец, на огледалото и почукай два пъти. Звучи глупаво. I will do it if you do it. Ще го направя аз, ако и ти го направиш. Циловчица. Обаче как с червило ли трябва да нарисувах? С какво друго да нарисувах на огледалото? Нали, аз поне се сещам, аз не съм рисувал на огледало. Да, с червило. С червено червило. Нека видим, ще нарисува врата. Нарисува я детайлно, за да се знае кое какво е, защото ще го мисля само за правоъгълник, ако не знае какво трябва да е. Сега, за всеки който го е правил, той не е врата. Тя няма долна част даже. Няма дръжка, няма шпионка. А тъй... What? Уф. Омага зад него има някой на снимката. What? Я снимай ти. Who is that behind you? Кой е това зад теб? Гласово съобщение. А? А? Кой ти на окото е? Добре, еми лампичките заминаха. А! Чай, тя... Добре, тя е заключена в огледалото, тъй казано. А, не, чай, сега някой чука при нея. Зад нея! Мама мия! Пицария! То с май беше същия. Devil's Door. Сега. Да, добре. Това беше добро. И а това е същия хора, които са направили Diet. А, не знаех. Да, сега забелях по профилната снимка. Сега вече като е приключило това филмче, нека да кажа... Не го пробвайте това. Моля ви. Не рисувайте по гледалата, по прозорците, по какво да е там с черво или какво да е въобще. Не викайте някакви демони, дяволи или какво да са неща. Но това беше филмчето Devil's Door, вратата на дявола. Беше забавно и добре направено. Хареса ми. Нали до половината беше някакъв, нали така, смешно някакво, не знаеш какво ще се случи. И с това изнъж вратата на дявола е тук. Рисува и някакво се пребърща света. Интересно е, че съвсем тя остана заключена в огледалото, като нова страшно момче, което гледахме преди време. И все едно нейна лоша версия остана в реалния свят. И то се взе в, нали, тъмния свят, дя го знам ясно. Това беше филмчето, харесва и много ми допадна, точно като за мен е това. И нека отидем към третото и последно филмче, The Fifth Floor, петия етаж. В описанието не пише нищо, петия етаж, нещо с асансьор, което виждам, че е явно 4 минути, това ще е леко по-кратко. Но нека да видим. Дали ще е хубаво така. Някаква количка и влиза в гаражчето. Нещо е петия етаж, някаква голяма кооперация ще е. Така че няма други коли. Но 39. Няма субтитри. Защо гледа камерата? Това е доста кринч. Сега, първо впечатление, целият гараж, почти целият гараж, защото мисля, че видях една кола, е празен. Това е голямо, нали, впечатлението е, защото да един гараж да го видиш, да е паркинг, да го кажем, да е празен, мисля, че отнема някакъв труд.
Не разбрах за какво говорят по телефона. Не, стобите, обръщай, стоп. Не, никой няма влиза, не. Да се качват с там, да си прекоцка, да си маха косата и да такива неща. Бейсмент, ууу. Това не се качва, добре, това е твърде шумно за мен. Брат, намали са. Цъка го отново и тя отново е тук. Стълбички има жена. Няма никой. Стълби, брат. Стълби. Не бъди мързелива. Добре, като има такива хора, които просто някакво такова силно да видят тяло на някакъв човек в асансьора. И те са на петия етаж, като тая жена. И се качват с тялото в асансьора. Вие заслужавате да се замените. Стълби, брат. Пет етажа, то и то. Изгорена, не изгорена. Ти не го очака. Уфах. Не ми тая. А, как толкова сбързо е, чакай. Какво направите си? А сега стълби ти, тъй. Като пари на дупито и се качваш, нали? Ей, иначе. Какво става тук? Та, право. Ей го, може ва. Четвъртия етаж, айди. Пети. Айди, адиос. Толкова трудно ли беше? Не, ще се почиваш цяла вечер. Оп, на отражението се видяха хората, които снимат. Нормално, не е професионално, нали, филмче. Как? Които е левел 2, лобби, лифт? Чек. Какво е? А, нения апартамент. У, на обратно се вкара ключа. Светни. Ти си в твоята къща. Колкото и... Че, то пишеш, че е към 3 часа. 3 часа вечерта ли? А бе, жена? Светни бе! Той не е ли твоята къща? Какво се случва? О, макар. Чай, не е ли в нейния апартамент? Защото тя отключи нещо, отиди някъде. Оп, зад нея. Оф, майко. Чаче, като съм дишал и си мърдам тук. Една тупа колко скарах с ангелите. Ох, чай, това беше real life scare. Добре, пак някакво гледало. Кога е скара Фенер? Не съм го видял. А? Сега, първо на първо беше много странно. Тя се качи в асансьора с нея, след това се махна, беше на втория етаж, качи третия, четвъртия, оти на петия, влезе в някакъв апартамент или нещо, което ще трябва да е нейния, не светна нито една лампа, макар че насякъде светиш в този хотел или каквото тя е останала. И това момиче, поради някаква причина, беше набелязала нея и тук на огледалото тя каза, това не може да е истина, това не може да е истина, и отражението ѝ каза, о, но е истина. И това се образува там, я хвана и заключи. И да, накраткото и беше филмчето. Що не е примерно четвъртия етаж? Защото това момиче не може да използвам на сорите за другите етажи, аз не мога разбера вече. Но както и да е, нека спра да се бъзикам с тези филмчета. И трите бяха хубави, и трите ме оплашиха, нали, подобаващо. Не, всъщност не и трите. Дайет не ме оплаши, освен тая жена в края, която просто не очаквах да е там. Не знам да що беше там, нещо каза, което аз не разбрах. Така че за този епизод печели първо място Devil's Door, нека ръкопляскаме. Надявам се тези три кратки старшите клипчета са ви харесали. Ако искате още, оставете ми лайк, харесване, абонирайте се, станете Харипо и ударете камбаната и пращ нотификация всеки път, като качвам видео. Можете да се вземете от новия мърч, долу в описанието и в коментарите ще има линкове. Също така има и мърч за училище, който е лимитиран, ако се вземете от него част в Томбо за 99 лева ваучер. И да окажа тук отново, ако се вземете от новия мръч, независимо дали е чаша, тениска, шапка или нещо, може да ми правите снимка в Instagram или в Facebook и ще я кача на стори в Instagram. Но ако искате компютърна периферия, хардуер или като цял компютър, може да отидете в GIFLBG и да използвате кода HARRY за 5% бонус намаление. Благодаря ви, че гледахте това видео, до следващото видео и довиждане. И сега в края на видеото идва време да благодарим на нашите членове, които са златните HARRYBOT. Ако искате, вие може да станете член, да ви пишем ето тук и също да получавате
имате бонус видеа, да знаете какво ще е следващото видео. И със времето ще добавя примерно сервер в Minecraft, в който може да играете. Например, какво друго, като правя стримове, ще нали, имате такива подсветни имена или не знам как там се води, ще имате някакви бонуси като емоджита. Благодаря на всеки един, който е станал член, благодаря на всеки един, който продължава да е член. И между другото, нека тук в края на видео да оставя за хората, които стават да гледат до края на видеото. 5 и 6 септември, който е от Пловдив, или ако знаете някой, който е от Пловдив и ми е фен, иска да му кажете, ще има фен среща. В описанието има линк на последните няколко видеа, фен среща Пловдив. В неделя ще е от 3 часа, ако паметта ми е правилна. Но накратко е това, не мисля, че има какво друго да кажа. Благодаря ви, че гледахте, до следващото видео и довиждане!